идвам за трети път тук. Ами то винаги има разлика между две учебни заведения, независимо нали, къде се намират по света. Но имаме и много допирни общи точки, тъй като културата ни е обща, тъй като се намираме нали, географски в един и същ континент и полуостров, Балкански полуостров. Нашите народи са много близки, също така от гледна точка на празници, традиции и обичаи. Различията ни може би са в методите на преподаване, нали? Но като качество на обучение смятам, че двете училища са на високо ниво.